този изключително неефикасен, некадърен, некомпетентен и безхаберен стил на управление в общината, наложен от новия кмет, пролича и при приключването на взаимоотношенията ни тук. Аз ще обжалвам това, което е пратено като разпореждане и ще го направя просто защото справедливостта го изисква. В момента съм в болничен. Няма как да ми бъде прекратено предизвестието. Няма как да ми бъде прекратен трудовия договор, докато съм болничен. Нали? Това и без юристи би трябвало да го знаете. Второто нещо, което е, аз съм пуснал предизвестие за 3 месеца. По член 326 от Кодекса на труда. Същевременно този срок от 3 месеца кмета съвсем самоволно го сваля на 3 дни. Тъй като аз подавам на 30 януаря, на 1 януаря е неговата заповед, която влиза в сила от 2, макар че аз съм в болничен, те трябваше да дойдат с нощи до вкъщи, забележете, с нотариална покана, за да може да ми бъде връчено това. И по едното и по другото направление това нещо ще падне в съда. Аз съм се консултирал с адвокати, пък и няма и какво да се консултирам, аз самия съм юрист, но в случая адвокати ще го движат този процес. Недопустима намеса от страна на лицето Йордан Йорданов, доведе до безпрецедентна подписка. Колегите се организираха и направиха подписка, в която се подписаха почти всички без 2 души, с която искаха да се спре този натиск. Срещу мен персонално. Не заради друго, просто за да можем да работим спокойно. В един момент се получи така, колеги, че аз не идвах да работя, аз идвах да пиша обяснение. А не е приятно. Ние бяхме първото аудитирано звено на общината в момента, в който лицето Йордан стана кмет. Първото, аз тогава даже бях още в отпуск миналата година, защото не миналото, по-миналата година, защото тогава трябваше бях се взел творчески отпуск, за да работя върху дисертацията си. Миналата година издадохме една книга за 53-ти пехотен полк на колегата Ангел Джонев. Книгата е от заместник директора на Кюстендилския музей. Издадохме я ние, защото знаете, че аз направих Рим Добрич издателство. Издадохме я ние, като половината финанси ги дадохме ние, другата половина ги даде община Кюстендил. Дойде време книгата да се представя, след като излезе на бял свят. Поканиха ме от Българския културен център в Босилеград, Западните покрайнини, да отида да представя книгата като директор на музей. Кмета ми отказа да ме командира до там. И за да не става скандал, защото ще да бъде изключително срамно, се принудих да изляза в отпуска и да отида там. Междувременно пък един от нашите колеги беше поканен на конференция в Кюстендил и аз го командировах с служебния автомобил. Мислех да карам аз. Оказа се, че аз обаче няма как да карам, защото не съм в командировка. В резултат на което, за да не командирам нашия шофьор, който пък има проблем с очите, освен това до година ще се пенсионира и не иска да пътува много дълги пътища, а и за да спестим и ни 150 лева на нашия пършив бюджетец, реших да му вляза в ролята на шофьор, закара го до Кюстендил, остави го там, дойдоха да ме вземат от Босилеград, продължих нататък. И след това се прибрахме обратно, остави го в Добрич, че се прибрах във Варна. Колеги след това ме караха да пиша обяснение защо съм ползвал колата в време, докато съм бил в отпуск. Значи, аз вземам отпуска, за да свърша работа на музея и след това ми се държи сметка защо съм отишъл да свърша тази работа. Имаше и моменти, в които съм имал забележки за това, защо съм писал нещо във Фейсбук, защо съм говорил против министър-председателя. Стария, не сегашния. Абе, общо взето, гледаш календаря и се чудиш 88-ма ли година, 86-та или 2016-та.